Айде, Боре! Виж, че този борт прави първа и 2 секунди след това една мушка втора, за да могат да изтръгнат тази кола. Просто точно 2 секунди държим първа и кара втора. Малко. Но не, бие го, борката го мачка направо. Къса го борката 100%. Номер 8, Борис Пасавски, срещу номер 77, даден единствено. Първият и четвъртия от квалификациите. Разликата между тях е секунда и половина, обиколка. Как се изгуба много лош старт отново за Борис Пасавски. Абе, не е лош старта, бе! Подготвен първи номер 30 Симеон Симеонов и номер 24 Емилиан Каганелов. Мачка и Боре! Секунда и половина по разлика по обиколка. В къмпичката горе могат да дойдат и да разгледат. Що спря, Борка?